Здравейте! Днес започваме една поредица от видеобеседи, които нарекахме Беседи за България. Ще говорим за миналото, настоящето и бъдещето на нашата страна. За това, каква искаме да бъде България? Какво ще оставим на нашите деца и внуци? За да говорим за бъдещето, трябва да познаваме миналото, за да знаем откъде тръгнахме, какви грешки направихме, какво научихме. Преди 30 години България беше на 26-то място в света по индустриално развитие. Сега сме на 68-о. През тези години загубихме химическа и металургична промишленост, електроника, машиностроене, лека промишленост, по-голямата част от военната си промишленост и още, и още. Списъкът е твърде дълъг и депресиращ. Селското ни стопанство от водещо се превърна в монокултурно. Само зърно, пшеница, царевица и слънчоглед. Над 80% от храните в България са внос, включително плодове и зеленчуци. Ние, които учихме Европа на градинарство. Качеството на храната и съставките в някои случаи са обект на наказателния кодекс. За да ни приемат в НАТО и Европейския съюз, разтурихме армията си, която е обезоръжена и по-малобройна от полицията. Закрихме преждевременно 4 от 6 блока на атомната електроцентрала в Козлодуй. Населението от почти 9 милиона за 30 години намаля до около 6. Такъв демографски срив не е имало и по време на война. Какво спечелихме? Свобода на словото. Имаме право да хулим политиците и партиите, което не ги смущава и не им пречи да ни крадат безогледно. Да пътуваме свободно, за да си изкарваме прехраната в чужбина. От 2 години и тази свобода вече ни отнеха. Да си купуваме коли без ред, предимно втора ръка. Също и дрехи втора ръка. Въобще да живеем живот втора ръка. Затова пък целогодишно имаме банани, който може да си ги позволи, разбира се. За всички тези неща ще си говорим с нашите събеседници. Някои от тях са известни, други не толкова или дори никак. Всички те обаче се отличават с самостоятелно критично мислене и знание в определена област. Това, което ви обещаваме, е да ви дадем критична, а не захаросана картина на поднасяната от казионните медии. В книгата Алиса в страната на чудесата има една прекрасна мисъл. Ако не знаеш къде отиваш, всеки път ще те отведе там. Та и ние така. Коментираме миналото не за да търсим виновните, а за да се опитаме да намерим път напред, който ще ни изведе до такова състояние на държавата ни, че да не се срамуваме какво оставяме на децата и внуците си. Време е за възраждане. Добър ден! Днес е последната ни за сега, надявам се, беседа с председателя на политическа партия Възраждане, с които всъщност правим този съвместен проект Беседи за България. Казвам добър ден на Костадин Костадинов. Добре, заварям. Не знам откъде да започна, а всъщност ми се ще да почнем от най-базисното нещо. Родолюбието. Ти написа учебник по родолюбие, който даже май Министерство на образованието като че ли забрани. До там ли се докарахме като паиси в днешно време да пишеш учебник по родолюбие и да... До там ли се докарахме? Очевидно. Между другото, винаги когато България е изпадала в състояние да бъде управлявана отвън и ние българите да нямаме собствена държава, винаги образователните институции са били тези, които са се превръщали в най-сериозното поле за битка за оцеляването на българската нация. По време на турското робство, турците унищожават българските училища, което води до едно тотално, как да кажа, почти пълно оскотяване на българската народност и довежда до това, че в един момент огромната част от нашия народ действително се превръща в нещо, което турците наричат рая. Рая на турски означава стадо. Да. При нас в един момент ситуацията е такава, че на практика почти не остават хора, които да могат да четат и да пишат.
Какво да говорим оттам насетне за хора на изкуството, хора, които да водят народа, хора, които да бъдат водачи. Такива просто няма. Те или са избити, или прогонени. И по време на Възраждането, голямата битка, която българите повеждат, всъщност е битка за национална просвета. Тогава училищата, в един момент, защото турците унищожават училището, но българско училище, но не правят турско на негово място, за тях просто образованието въобще никога не е представлявало какъвто и да било приоритет. Но в един момент ние се сблъскваме с гърците, които пък използват училищата, за да могат да гърцизират българския народ. И така, между другото, благодарение на тяхната политика се гърцизират хиляди и хиляди квадратни километри от българска територия и стотици хиляди българи стават гърци. В тази битка ние успяваме в крайна сметка да оцелеем и да победим, но с цената на големи териториални, както се казва, кръвни жертви, дори защото българският народ, който в началото на турското нашествие през 14 век, южната му граница опира до Термопилите, а северната му граница е някъде по билото на Карпатите. В един момент през 19 век се оказва, че територията не се смалива почти двойно. Това е цената на нашето оцеляване. Но в крайна сметка ние оцеляваме, българското училище възпитава поредица от възрожденци, които пък на своя ред възпитават поредица от революционери и така се стига до събития, които водят до освобождението на България. Всъщност, българското училище е това, което създава българска държава. В момента българска държава унищожава българското училище. И затова трябваше да напиша учебник по родино знание, защото аз видях на какво учат моите деца. Това не е историята, която аз съм учил, не е историята, която ти си учил, не е историята, която нашите родители, нашите баби и дядовци са учили. Това е една фалшива история, която учи, че ние българите сме един незначителен народ, без никакъв принос в световната история, че ние сме едни от многото, които живеят по тези земи, че бъдещето на България да стане една част от голямата амалгама, наречена Европейски съюз, в която няма да има нации, ще има европейци и така нататък. Тоест, ние се връщаме обратно във времето на Възраждането, когато училището създава една интелигенция, която е антибългарска. Тогава е била прогръцка, гъркоманска, така са известни тогавашните чуждопоклонници, гъркомани. Сега в момента се създава една интелигенция, в която се опитват да създадат мислене, че ние българите сме народ без бъдеще, че ако някой иска да успее и да по някакъв начин просперира, трябва да замине навън, че нашият, как да кажа, бит и култура са нещо, от което всеки един истински интелектуалец трябва да се срамува. Ние стигнахме до там, че в момента в нашите големи градове и най-вече в София се създаде една буквално субкултурна общност, която се разграничава от собствения си народ. Тя изпитва презрение към собствения народ, към неговите традиции, обичаи, култури. Всяка година всички български традиционни празници стават повод за изливане на реки и потоци от омраза срещу нас, българите, които наричат ганьовци и така нататък. Тоест, един огромен исторически цикъл се завъртя и 143 години след освобождението на България от турско робство, ние отново се борим с съвременни гъркомани. И това е най-малкият проблем. Те не са гъркомани. Казвам съвременни гъркомани, да. Смисъл, това са хора, които са чуждопоклонници, айде така да ги наричам. Хора, които ги е срам от собствения език, хора, които съзнателно се опитват да го претопят да кажем, английски език сега в момента. На мен редовно ми се случва да разговарям с хора тук в София особено, които ако не вкарат на три думи поне на английска, смятат, че не говорят достатъчно възвишено. И аз редовно ги питам това какво значи на български. Да, не съм сигурен. Според мен е... И те ми казват, вие знаете. Викам, ми не знам откъде знам. Това не ми е майчин език. Вие откъде знаете? Значи, според мен това е от липса на езикова култура. Това обаче се възпитава. Въпросът не е да се върнем, как беше онова, дръсни пали клечица за кибрит. Никакъв случай нашия български обаче, език е плюс това, във всеки един език... Не четат книги. Ама не само то, остави, че не четат книги. Начинът по който се говори в момента е такъв, че в български език всекидневно се вливат нови и нови, нови чуждици, които даже вече дори на мен ми става трудно да мога да проследявам. Аз знам английски, не ми е проблем, разбира се, нали? Но има и вече жаргонни думи, които дори, както се казва, може би един коренен, как да кажа, носител на този говор, на английски се казва native speaker. Дори той няма да го разбере, но тук има хора, които вече го казват и смятат, че колкото по-неразбрано говорят, толкова по-модерно звучат. А истината е, че богатството на нашия език е огромно. Ние имаме един от най-големите лексикални фондове. Другото нещо, което е, всеки един език се обогатява с изобретяването на нови думи. Една голяма част от думите, които в момента влизат през английския в българския, са думи, които и не ги имало в английския преди 50-60 години. За един съвременен англоговорящ, особено такъв, който не е англичанин, например, да кажем американец или тези, които в
Африка, Индия, тези, които са бившите колонии на Британската империя, където английският език е насаден, техният речников запас, въпреки че на тях английският език е майчен, защото на практика той е насила внедрен като майчен език при тях, техният речников запас е 3 до 4 пъти по-ограничен от речниковия запас на един, примерно, кореняк англичанин. От своя страна пък, самият кореняк англичанин, който това му е неговия език по рождение, който е англичанин, нали, 20 поколения назад, самият той пък има език, който е с, да кажем, 50% по-беден от речника на Шекспир. Тоест, стигаме до една ситуация, в която те не могат да разберат дори собственото си наследство. Но нека да ги оставим тях на една страна. Нашата работа е да държим високо собствената си култура, защото всъщност културата това е, как да кажа, генетичният код на една нация. Защото иначе всички ние, с какво се различаваме, примерно, да кажем, от останалите народи? Едно време сме се различавали, основно хората се различавали по външен вид, защото са имали различни носи. Сега всички носим еднакви дрехи. И единственото, по което можем да се различим, освен езика, който говорим, но този език започва постепенно да се, нали, омешва, е културата ни. Културата, на която говорим, езикът, на който говорим, езикът, на който създаваме песни, на който се пишат книги, дори ако щеш, начина, по който се пресъздават традиционните обичаи, фолклор и всичко останало. Но това е един много по-дълъг и философски разговор, който трябва да стигне до следното нещо като извод. Ако ние искаме да бъдем значим народ, трябва да се обърнем към собствените си традиции и обичаи, защото това е нещо, което нас ни прави уникални и самобитни. Преди няколко дни имахме подобна беседа с професор Людмил Георгиев, когато вероятно познаваш. Той каза нещо много и хубаво. Викате, ние сме цивилизационно образуващ народ. Да. Ние сме дали азбуката, но той не я нарича кирилица или славянска, тя е българица. Ние, колко трябва да си генетично едва ли не увреден и да си, как да кажа, да нямаш национално чувство и достоинство, за да се срамуваш от себе си. Ами аз искам да ти кажа, че това започва от учебниците, защото това децата не са увредени, тя ги увреждат. Ние като родители имаме за задача да възпитаме от децата си добри хора. Първите 7 години, знаеш. Това е един чист бял лист, първите върху който години, каквото напишеш. Първите 7 години, в които ние възпитаваме децата да бъдат добри, да бъдат възпитани, да се държат, нали, добре с възрастните, да уважават по-големите от тях, да слушат, да бъдат добри хора. Създаваме им социални инстинкти. Така, но в училище задачата вече на българското училище е да направи от тях добри българи и добри граждани. Това вече се възпитава в училище. Само че като отвориш учебника, примерно по човекът и обществото, защото вече няма родинознание. Аз затова написах учебник по родинознание, така се казваше предмета едно време. А пък до 44-та година е бил отечествознание. Сега се казва човекът и обществото. Те дори името на природознанието го смениха и вече не е природознание, а човекът и природата. Както и да е, ами като отвориш, примерно, урока за Симеон Велики, първо той не е Симеон Велики. Няма такъв. А какъв е? Просто цар Симеон. Аха. Да. И второто нещо, което е... Поне нещо едно, две... Не, цар Симеон пише, цар Симеон. Няма едно, цар Симеон. Цар Симеон, който, както пише, е водил много войни в срещу Византия, но от тях не останало особена следа в българската история. Ти най-голямата българска военна победа в историята, битката при Ахелой, при която ние полагаме 60 000 византийски трупа на бойното поле. Mm-hmm. Значи искам да кажа следното нещо за хората, които не гледат сега в момента, за да осъзнаят мащабите на този огромен български военен триумф. Da. 60 000 жертви дава византийската войска и изклани са почти до крак, оцеляват няколко стотици само. Хванати са в железни клещи и са унищожени. Каквото е успяло да избяга, се е издавил във вратата. Ахелой е текал червен в продължение на дни. В продължение на близо 100 години по-късно още са се белели костите на избитите ромеи, така пише един от хронистите на Византия в края на 10 век. 100 години след битката. И знаеш ли какво? 60 000 души са загинали в тази битка, която ние печелим. Българската армия в момента е 20 000. А беше 100, когато България беше. Имаше армия. И когато имаше държава, да. 20 000 е цялата българска армия. И това... Най-големият ни български военен триумф е зачеркнат и го няма просто защото някой се е решил да напише, че той е водил много войни срещу Византия, но от тях не останала особена следа в историята. Златният век е споменат с 4 изречения, не се шегувам. С 4 изречения. Аз имах възможността да бъда на един дебат, бяхме поканили тогава в Битие. Това беше преди този въпрос за учебниците, не го коментирам от вчера от днес. Това е борба, която водя вече близо 10 години. И между другото беше една от причините, които ме накараха да направя възраждане, да създам тази организация. Имах един дебат, мисля, че беше през 2000...
14-та, 15-та, там някъде с една от авторките на учебника. Няма да изпоменаваме, защото такива хора трябва да бъдат забравени. Отварям една скоба, те са като предателя, който е предавал при руското въстание. Където, ще ми позволиш ли да... Където знаеш, нали, че неговото име е изтъркано в плочата на, на оборище, защото там поколения от българи, които са отивали, са му задрасквали името и то е станало като традиция. Задраскват името, за да не се знае на този предател, защото те са го написали, когато са правили паметника веднага да. След освобождението, не са знаели кой кой е. Гледали са списъка на присъстващи, са го сложили. Аз знам името на предателя, няма да го кажа. И сега, ако отидеш на паметника на оборище, вътре на паметника има една резка, която е толкова дълга и може би е толкова дълбока. Буквално може да сложиш пръста вътре. Поколения българи са изчегъртвали името на този предател от историята. По същия начин няма да споменем името на тази предателка. Само ще кажа, че тя ми каза следното нещо. Вижте, не можем да казваме всяко нещо на нашите деца. Ние трябва да ги разтоварваме от излишната информация. Златния век. Българските военни триумфи. Разцвета на българска средновековна държава, когато тя е била една от най-великите държави в света. Да. Това е излишна информация за нашите деца. Е после как? Как да очакваш тези деца, когато порастват и когато година след година им се налива в главата такава отрова? Какво да очакваш от тях? Моите деца няма как да... За тях има противоотрова вкъщи. Аз имам хиляди томове литература, плюс това и аз самия им говоря непрекъснато. Обаче колко от родителите могат да си го позволят? Родителите, които сме, казвам всички сме, ангажирани в оцеляването. Вече, това, не можеш което да бъдеш учител виждаме... по история, учител по литература, учител по музика. Сина ми се беше прибрал един път от училище и ми вика, бе, тате, знаеш ли, че Гергьовден бил най-големия ромски празник? Ама беше трети клас. Викам, какъв е Гергьовден? Ми най-големия ромски празник. Викам, ще ти скъсам главата, бе, кой ти го казва нещо? Ми казах, пиша го в учебника по музика. Я дай да бе учебника по музика. Отварям наистина на 6 май. Е записано на 6 май да се пее Джелем Джелем, защото това е най-големия ромски празник. А, така. И той ми казва, той вика, тате, какви са тия роми? Викам циганите, защо ми викат роми? Много е страшно нещо. Ето ти, виж, дори музиката няма място, което да не е пипнато. Тук говорим за един тотален, как да кажа, това е да не казвам заговор, но за един тотален план, за буквално пренаписването на българския цивилизационен код. Както е казал професор Георгиев, много правилно и точно, той между другото излезе миналата година с една уникална книга точно по този повод и по този въпрос за приноса на българите в световната цивилизация, но той това, което казва е много точно, ние сме български, ние сме народ с цивилизационен, с цивилизационен принос. Обаче, осъзнаваме ли го ние днешните българи? Много е лесно пак да се превърнем в рая, защото внуците, на тези, които обсаждаха Цариград и тези, които превърнаха България в империя, в един момент се превърнаха в рая, в стадо. Кой ни гарантира, че утре нашите внуци няма да бъдат също рая? Това зависи само единствено от нас, ако ние се огънем сега. Да, ама родителите, нашите деца или това младото поколение, което сега е детеродното над между 20 и 30 и няколко години, те вече минаха през първото изтъргване на българщината. И ме посещаш на тази, за жалост, много вярна мисъл на Неруф, която той казва, няма по-страшен враг за един народ от интелигенцията, отгледана и възпитана от колонизаторите. И образована от колонизатора. Да, това ни се случва. Това е ние също, в стремежа си да... им подражаваме, ние сами се обезродихме. Знаеш ли, аз съм чел на Джавахарлал Неру неговата основна книга, която се казва «Пробуждането на Индия». Той пише 40-те години, когато... Всъщност пише 40-те години, тя свършва до времето на средата на Втората световна война. И той описва начина, по който се пробужда една много... Тя все още не е милиардна тогава, нали? Но една многомилионна Индия. Той обяснява с какъв огромен скептицизъм са огледали обикновените индийски селени, когато той ходил при тях и ме казал, ние можем да победим англичаните. Те казват, ма няма как да стане, те са много силни. Той казва, ви колко англичани сте виждали сега при живота си? Еми нито един, защото той ходи по селата, англичаните ги няма там. Те използват други индийци, които използват други индийци, които използват други индийци. Цялата властова верига е построена само единствено на местни слуги на колонизаторите, а колонизаторите стоят на върха. В момента при нас е абсолютно същата ситуация. Да. Имаме един американски посланник, който командва коли и беси. И не само той, те още всички по-зле. Западни посланници това още правят. Още по-зле. Добре, да кажем, че ламята няма една глава, много глава. Има една главна, но има така. И доста... И оттам надолу имаш едни местни колаборационисти,
Може би хората, които не знаят... Компрадорска интелигенция. Компрадорска интелигенция. Аз искам да кажа за хората, които не знаят какво означава колаборационисти. Това са хора, които по време на Втората световна война сътрудничат с нацистите. Всички те след Втората световна война са съдени от поредица от народни съдилища. Друга, нали, много известна и популярна митологема в България, че след Втората световна война само България има народен съд и тук сме били избили, не знам си колко. Да. Такива народни съдилища има навсякъде. В Германия са... В Германия са по указания на съюзниците точно създадени. Така. В Германия са осъдени на смърт близо 60 000 души. В Франция 54 000 души са осъдени на смърт. Французите са били безжалостни към колаборационисти. Също нещо ще стане един ден и с тях. Сегашните колаборационисти, разбира се, в така тон с сегашните антиепидемични мерки, искам да кажа, че Народния съд трябва да бъде изключително да спазва антиепидемични мерки. Всички санитарни правила за безопасност. Хайде коронобесието да го оставим малко за по-нататък. Да. Но да се задържим още на темата образование, история, родолюбие, ако щеш. Понеже не знам ти колко си закачил от ония режим социалистическия. Ми пети клас първи срок. Така, аз пети клас първи завърших срок. И висше образованието, даже имах и почти 10 години трудостаж. Много интересно. Обявяват го, че тоталитарен, да, наистина комунистическата партия не търпеше идеологическо инакомислие. Обаче нещо много интересно. Оня режим образоваше хората и ги караше да четат, с изключение на, да кажем, най-крайна идеологическа литература, която беше насочена срещу тези идеи, всичко се превеждаше. Филми се пускаха. И казва тоталитарен режим. По дяволите, колко тоталитарен режим може да бъде този, който те каза да си образован и четящ? Защото четящи и мислиш човек е най-големия враг за всеки един тоталитарен режим. Тази гледна точка, гледам какво се случва нещо в България и то ми е странно. 10 ноември заварва България с 600 000 висшисти. Тези 600 000 висшисти, това бяха научни институти, какво ли не, имахме индустрия, имахме какво ли не. Ако приемем, че 300 от тия хиляди ги няма, емигрирали, естествено, отишли си от този свят. Знаеш ли колко са висшистите в България в момента? Не знам, това е интересно. 1 300 000. Тоест, ние имаме 1 000 000 нови висшисти. И въпросът е, що живеем толкова зле? Уж сме образовани, уж сме интелигентни, а пък виждаш журналистите, даже по масовите медии, националните, те не знаят български. Те боравят с 20-30 хиляда думи. Преди няколко години, след като дълги години България беше на последно място в класацията по грамотност в Европейския съюз и след като непрекъснато се изтъкваше колко много е висок процента на хората, не завършващи основно образование в България, знаеш ли как решиха тогава кардинално и капитално този проблем, управляващи от ГЕРБ? Не. Просто намалиха срока на основното образование с 1 година. Сега основно образование се взема след 7 клас. Така ли? Да. Сега основно образование се взема след 7 клас. А 8 клас къде отиде? В средното. Нещо повече. Превърнаха средното образование в двустепенно. Първа фаза до 10 клас, втора фаза до 12 клас. И сега можеш, като завършиш 10 клас, да кажеш, че завършил средно образование. И по този начин, в рамките на 1 година, България ликвидира проблема с неграмотността и проблемът с незавършващите основно и средно образование. Чисто административна мярка, с която замазахме очите на европейците, макар че това е, разбира се, една андрешковска такава, нали, политика на най-високо ниво, обаче, защото това нещо беше държавна политика и то влезе в... А между другото, какво беше другото, което последва като пряка поселица от... свалянето на основното образование от 8 в 7 клас. Много училища, които до тогава едва кретаха в селските райони, заради това, че нямат деца достатъчно и заради това, че имаме една престъпна политика в закона за училището и предучилището възпитание и образование, където се казва, че
Училище трябва да са печеливши и не се закриват. Моля. Да, да, училище трябва да са печеливши. Имаме термин печеливши училище. Странно, защо нямаме печеливша полиция. Е, да. Ако училището не покрива критерии от минимум 60 няколко деца... Те ще му направят. Светлия пример от щатите, където има така наречената гражданска конфискация. Спирате, пребърквате, намират пари в брой, ако така. Са над 10 лева, примерно. Така. И сега взимат какво и се доказ. Получава? Какво се получи всъщност? Тъй като има делегирани бюджети, тези делегирани бюджети се дават на база на, на база на ученик. Един, примерно да кажем, ученик е 1500 лева издръжката. И ако имаш от порядъка на базовата бройка от деца в едно училище, трябва да бъде от порядъка на между 60 и 70. Ако е под 60, училището просто вече не е печелившо, то не може да се издържа и се закрива. Има и още нещо. Българската държава има специална политика на поощряване на закриването на училища, като на всяко едно училище, което се закрие, държавата плаща на общината субсидия, която започва е... от минимум 200 хиляди и може да стигне до 1 милион. Зависимо от това колко е голяма сграда. Да, държавата поощрява закриването на училище. И сега слушай какво се получи. Когато направиха тази промяна, това стана, промяната беше на Милена Дамянова, ако не се лъжа. Тя беше човек, който е вкара в закона за училище и преучилищно образование. Тя всъщност беше тогава председател на комисията по образование в парламента. Тогава, като стана това нещо, на следващата година, в момента, в който закона влезе в сила, завършиха едновременно два випуска в основните училища по селата. Едновременно и 8 и 7 клас завършват. Тоест, не се лишават от един випуск, а от два. Завършват два, но влиза само един първокласници. И много от училища, които бяха на ръба между 65 и 70, като им завърши един випуск, паднаха под 60. И това... И това беше едно клане, в което загинаха няколко десетки нови училища, станали жертва на тази абсурдна антибългарска политика. Селото, от което е моята баба, село Врабево, Троянско, училището падна жертва точно на тази престъпна политика. За първо предучвам. Да. Потресен съм. Аз съм го говорил това нещо много пъти. Само че аз криво говоря. Говоря го в интернет, говоря го, когато се срещам с хора по улицата, говоря го на нашите отворни срещи. Този разговор така не се проведе по големите телевизии, защото там се казва друго. Идват експертите и казват, вижте, ние трябва да извадим децата от тези селски училища. Те дават лошо образование, те са такива, те са онакива. Трябва да ги пратим в градовете. Хубаво обаче. Кой нормален човек ще си прати детето, примерно, в първи клас, представи си, имаш дете в първи клас и го пращаш да пътува 10 км ми от нашото село, Врабево, до Троян, са, мисля, че към 20 км някъде. И то път е така, защото все пак това е пред Балкан. Да. Е така, това е. Кой нормален човек ще си прати детето в първи клас да пътува всеки ден 40 км в двете посоки, за да получава по-добро образование? Извинявай. И това е гаранцията, първо, че ще е по-добро образование. Майка ми е завършила това училище. Майка ми е завършила това училище, то някога беше даже средно. Майка ми е получила средното си образование в това селско училище. Баща ми е завършил основното си образование на село. И мога да кажа, че моите родители са образовани хора. Сигурно. И тук вече стигаме до парадокса. Тоталитарното общество възпитаваше и се стремеше да създава образовани хора. Във всяко, почти сегашното всяко така село наречено, имаше училище и читалище. Сегашното така наречено демократично управление ни убеждава, че трябва да има две степени на развитие. Не може всички да бъдем умни, трябва да има и прости хора. И един вид се създаде, и всъщност стигнахме до там, че се създаде политика на разделение на училища, на елитни и на всички останали. И стигаме до там, че в елитни... А знаеш ли другата крайност? Неграмотният човек по-лесно се управлява. И точно така. А другата крайност знаеш ли каква е? Че в големите градове се създадаха мега училища, някои от които с почти 1000 ученика. И си представи за какви бюджети говорим вече там за управление. И какъв точно учебен процес може да се развива. Аз съм бил в училище, в което на времето нямаше достатъчно класни стаи, затваряха... имаше такива едни като в коридорите бяха направени като беседки, почка да ги преграждат, застават като класни стаи, защото нямаше място за всички. Били сме по 35-36 деца в клас и знам, че учебният процес, освен това съм и педагог по образование, първата ми професия е учител по история. Знам, че когато един учебен процес се води с 35 деца едно, когато се води с 25 деца друго, когато се води с 15 трето. Нали? Колкото са по-малко децата, толкова по-голямо внимание можеш да му кажеш. Разбира се. Така, а при нас се получава така, че в елитните училища се тъпчат деца по 30 и нагоре в паралелка. Родителите дават мило и драго и подкупи дори, за да могат да се карат децата в тези така наречени елитни училища. Каквото и да значи това. Същевременно по селата, ти знаеш, аз помня, понеже баба ми, Бог да я прости, тя беше начална учителка.
Аз съм ходил на детска градина на село и си спомням как беше на времето. Отиваш и се събуваш на входа на училището. Вътре всичко беше с пътеки и с килими. Събуваш се, слагаш си обувките, обуваш чехли. Вътре се ходеше, можеш да ходиш бос. Училището беше дом. Никой не можеше да си представи, че нещо ще направи, че ще драсне някъде чертичка или каквото било да направи. Нещо, което да увреди. Децата и да се правили бели, те са детски. Ама белата е едно, нали? Сега в момента можем ли да наречем средата, в която учат децата ни същата по този начин? Ето, виждаш ли, и това, за мен този проблем е много важен, и не само за мен, за нас от Възраждане този проблем е много важен, защото без образование няма нация. Пак повтарям, училището е създало българска държава, а в момента българската, така наречената българска държава, казвам така наречена, защото тя носи външните белези на наша държава, но не наша, тя е най-големият ни враг в момента. Тя унищожава нашето образование, а оттам унищожава и нашите деца и бъдещето на България. Не съм съгласен с теб, че държавата, това са компрадорите, които са завзели държавата. Добре, така да го кажа. И унищожават. Те така унищожават да кажа, нашата държава. Прав си, защото в крайна сметка институциите са неодушевени предмети. Нали? Държавата е като кола в ръцете на един шофьор, продажни, който е може да прави добри неща. С Румен Воденичаров си говорихме също, но той някак си не успяхме да разчоплим добре темата. Фондация Отворено общество това направи. Дублира всички структури, с парите си купи и подготви една камара хора, които сега унищожават българското образование и българщината. Обаче прехвърли, така да се каже, щафетата на Фондация Америка за България. В момента Фондация Америка за България е тази, която на практика командва изцяло българското образование. Има една нейна дъщерна фондация, която се казва Заедно в час, където там се в момента подготвят кадрите, които да станат директори на училища, и изкарват много внимателно подбрани хора, които ги вкарват като директори навсякъде в цялата страна. Тези хора в момента провеждат една грандиозна операция за обезличаването на българската нация. Всеки един от тези хора, аз познавам хора, които са били в тази фондация Заедно в час, това е една толкова грандиозна манипулация, че наистина говорим за една специална операция на американското разузнаване в този случай. Грандиозна операция, която има един план, който в разузнаването се нарича план Лиоте. Носи името си от френския маршал Лиоте, който завзема Марокко в началото на 20 век. И всъщност идеята за плана Лиоте е следната. Предприемаш действия днес, които ще имат своите реални последици след 30, 40, 50 години напред във времето. Тоест много, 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 много напред във времето предвиждаш последиците от своите действия. И това, което правят те в момента, е точно това. Той някой друг беше казал, ако искам да завладея една страна, дай да обучавам децата им. Не мога да се сета кой точно, но... Ами ние цитирахме преди малко Неро. Ние сме в същата ситуация в момента. Водим отчаяна регарна борба срещу... И най-лошото от всичко е, че нашето население се раздели на три категории. Една част, най-голямата, индиферентна, която въобще вече не вярва, че нещо може да се промени, която казва, няма значение кой да управлява, всички са един долу дренки, и вие да управлявате, и вашите ви причупят, и така нататък, и така нататък, и така нататък. Тоест, утре умираме. Ще дойдем и на тая тема. Другата е по-малката част, която казва следното нещо. Вижте, ние не можем да съществуваме като независима държава. Ние трябва да се прикрепим. Сега тук имаме нов голям брат. Каквото ни каже той, това правим там, защото това е истината. С нищо не са по-различни от хората, които на времето ни учиха, че дружбата с Съветския съюз е жизненно важна за всяко едно човешко същество, както слънцето и въздуха. Така. Третата, най-малката група сме ние, които казваме, вижте, България има свой собствен път, ние сме държава с цивилизационен код, която може да бъде един от моторите на Европа. Ние можем да служим, между другото, за обновяване на европейската цивилизация, защото в момента европейската цивилизация агонизира, тя деградира пред очите ни. И е много тъжно това, защото ние от Възраждане можем да кажем, че сме най-проевропейската партия в България, защото ние сме създатели на източния клон на европейската цивилизация. Тя е двуглава. Западната и източната. Източния, който е православно-славяно-византийски, западния, който е католико-протестантски, романо-латински, германски. И когато виждаш как цялата тази огромна европейска цивилизация дегенерира пред очите ти... И тя умира пред очите ни. Ние сме тези, които можем да я спасим след време, разбираш това, ли? И това звучи невероятно, но е факт, защото историята е много интересна. Тя понякога се повтаря, и то се повтаря по един изключително интересен начин. България може да се окаже, бидейки на границата на европейската цивилизация,
място, откъде да дойде искрата за обновяването на Европа. Ама сме шепа хора. Не сме, напротив. Ние сме 6 милиона и нещо в нашата държава. Никой не може да каже колко точно, защото дори статистиката ни е, както се казва, окуцяла. Тези, които са родолюбци, които носят българщината в себе си, колцина са. 10 000 души са били хората, които по време на априлското въстание излизат на бунт. Ние сега се намираме в студио, което се намира на улица 20 април. Много малко хора се досещат, че 20 април това е дата на въстанието. Mm-hmm. 10 000 души. Български народ е 5 милиона тогава. Другите 4 милиона 990 хиляди са стояли в къщите. Цикъла. Но тези 10 000 със своята саможертва, благодарение на тях няма нас. Разбираш ли? И точно поради тази причина аз никога не гледам количеството, винаги гледам качеството. Защото историята се движи от личности, а не от безличности. И защото практиката доказва, че тезата на марксизма за диалектическия материализъм, че масите движат историята, а не хората и не особите, не личностите, това видя се, че не е така. И тук в случая на нас не е нужен дори понякога един човек като катализатор. Защото и най-големия пожар почва от една искра. Аз по-скоро би го казал така, масите го правят, обаче имат нужда да повярват в някой, който и ето да тук ги поведе. Опираме, и ето тук опираме до нашата основна, как да кажа, мисия, до нашата основна отговорност. Ние, които претендираме, че сме по-различно от останалите, нямаме ни най-малко право да униваме и да казваме тези не стават, онези не стават, хората не стават, народа е такъв, онакъв. При нас в България това е много, много, как да кажа, много неприятно поведение. Голямата част от политиците си го правят. Тъде, имахме Симеон Сакскобулов, който казваше... Хората казват, всички са маскари, а пък маскарите казват, този народ не става. А, така, да. И ние сме по средата. И ние сме по средата. На хората им казваме, не, не са всички маскари, нали? Трябва да ни повярвате, но не с другите им казваме, няма да обиждате народа, защото в крайна сметка. И вие сте част народ, макар че те до голяма степен отдавна се отписали от българския народ. Хората много са лоскотяли. Нямаме друг избор. Да, да, съгласен съм с тебе. Аз за това нарекох нашата организация Възраждане. Възраждането всъщност какво означава? Пробуждането и осъзнаването на българския народ като нещо отделно, голямо, с бъдеще. Това е. Симеон Радев, между другото, има една много хубава фраза, когато като го питат как може да опишете българския национализъм с някои думи, и той казва. И той казва, Левски вече го е казал, нищо чуждо не искаме, нищо свое не даваме, но ако трябва да добавя нещо от себе си и аз малко по-философско, ще кажа, усещането да осъзнаваш историческата си мисия, да си цивилизатор на Европа и доминатор на Балканите. Ето ти, Симеон Радев, в началото на 20 век, виж как е разсъждавал тогава един български политик и дипломат. Има един разказ на Иван Вазов, София през 2000-та година. Не знам дали си го чувал. Не. Това е единствения научно-фантастичен роман на Иван Вазов. Той е писан 1900-та година го пише, в навечерието на 1900-та година, където пише, нали, София в 2000-та година и пише така. Излиза българският цар да се разхожда, нали, навън по улиците, чакайки да посрещне 2000-та година, българският цар 2000-та година. И разбира се, така малко не му беше приятно, защото много трябваше да диша. Казва, той се разхожда, че ли? Казва, а не, 2001-та дойде. Казва, да, трябваше да диша, неприятните изпарения от огромния 300-хиляден град. 300-хиляден. Да, огромния 300-хиляден град, който се е ширнал под. Значи, виж как си ги е представил нещата Иван Вазов тогава. Ширнал се в полите на Витоша. И след това, нали, разправя, продължава разказа нататък, където така вътре в разказа вметва, обажда му се, примерно, българския, обажда му се неговия син от Одрин, нали, където се намира неговата резиденция. След това отива в двореца, където го посреща военния министър генерал Иванов, който му казва, че овладял бунта на албанските разбойници в албанските планини и пътя за Драч вече е свободен. Тоест, показва една голяма България, една силна държава, една огромна 300-хилядна столица тогава, нали? Тоест, виж как е разсъждавал тогава патриарха на българската литература през 1900-та година. Мислиш ли, че през 2000-та година някой от нашите съвремени писатели би могъл да напише нещо подобно за 2100-та година? Напротив, ти виж какво време живеем в момента. Апокалиптично в буквалния смисъл на думата. Ние както сме тръгнали, 2100-та България може да я няма. Това зависи само единствено от нас. Защото... И обратно, 2100-та година можем да сме... Да сме точно това, което Вазов пише за 2000-та година. Всичко зависи от нас. Историята е едно колело, което се върти. От нас зависи дали ще караме колелото или колелото ще ни сгази. Както вече ни е сгазало два пъти. Но погледни колко мощни врагове имаме. Така е. Първо, едни фондации чужди, които ни обезродяват. После едни други фондации, а и част от първите, които създават политически проекти и ги финансират богато и пребогато.
и назначават послушни лакеи, които да ни управляват. Плюс цялата пропагандна машина, зависима от парите на Европа и на онзи свят, това е чудовищна битка. Не ли знаеш мъдростта на тевтонските рицари? Не. Колкото повече врагове, толкова по-голяма слава. Виж, ако беше лесно, ние нямаше да водим сега този разговор с тебе, защото ти ще се занимаваш с бизнес, а пък аз съм директор на регионалния исторически музей, щях да се развивам научната кариера и щях да пиша книги. Две книги имам да допиша, още не съм ги дописал, не знам кога ще стане. Но най-вероятно ще ги напиша скоро, защото в крайна сметка имам да плащам ипотека, а пък трябва да напиша книгата, за да издам и да получа авторско. Много лошо с ипотеките. С дълга са уния невидими белезници, с които ни държат всички. Наричате краен. Не знам, крайно ляв, крайно десен, ти ще кажеш. По принцип краен, да. Краен. От където ме хване, оттам нарича краен, да. Така, май преобладава крайно лявото като обвинение. Това означава... Не ли? Ма как? Точно вчера прочетох една статия в един от сегашните парцали, даже си я снимах. Няма да му нарека вестник, защото той е жълт вестник, където ние сме крайно дясна фашистко-терористична организация. Аха. Да, аз съм новия Хитлер. Понеже каза бизнес. Така че, нали, да кажа, че има и другата гледна точка. Не могат да се разберат двете пропагандни крила, дали сме крайно леви или крайно десни. Ето, крайно ляво и крайно дясно в ония кръг в един момент се допират и се събират, но и преди малко спомена бизнес. Къде седи Възраждане по отношение на бизнес? В сферата ще, на... Ако си крайно ляв, означава национализация, ако си крайно десен, какво би означавало? Българските предприемачи. Тогава би трябвало да означава сливане на държавната власт с големите корпоративни интереси. Както е направил Мусолини създаването на така нареченото корпоративно общество, защото тези корпорации, нали, които той в последствие... Те, между другото, оцеляват след него и те са причината, при която Италия бързо успява да се отласне от дъното след Втората световна война. Малко хора го знаят. Но нашата цел е да дадем пълна свобода на българските предприемачи. Защото в момента, ако искаме България да се развива като богата държава, тя трябва да има богати хора. За да има богати хора обаче, трябва обществото да е богато. Не може да имаш примерно 1% богат и 99% бед. Това означава, че ние трябва да направим необходимото, за да може българските предприемачи да се развиват, за да може да се развиват и техните работници, да имаме производителна класа. Тоест да имаме хора, които да създават. Защото как? Маркс за друго е прав. Как ще го направиш това? Извинявай, след като, понеже аз бях известно време мандраджия, как се бориш срещу... Нелоялната конкуренция и чуждия внос? Не, срещу европейските субсидии, когато, примерно, себестойността на едно пакетче масло в България, за да го произведа, ми струва някъде около 6-7 лева. А как да го продам за 9, колкото го продава германеца, при положение, че он е получил 4 или 5 евро субсидия и той за 20 цента да го продаде пак печели, докато аз трябва да го продам на 12-13 лева, защото трябва маржа на търговеца, да не говоря, че е нормално 30%, плюс 20% ДДС. Това, което трябва да направим, е да предоговорим условията на членство на България в Европейския съюз. И как ще го направиш това? Отивам и казвам, че България умира и затова трябва да има специална политика за нас. Не може да третираме български... Тя не ги интересува това. Ми като не ги интересува, напускаме. Виж. Това е смела постъпка. Виж, когато Гърция влезе в Европейския съюз, 81-ва година, Гърция беше държава, която беше изключително изтощена след режима на черните полковници и хунтата до 74-та година. Гърция беше три пъти по-зле от България тогава. Моя баща беше 17 години моряк и аз съм говорил с негови колеги, стари моряци, които са ми разказвали как гърците са се избивали да минават, да бъдат, когато български кораб акостира на Солунското пристанище, как гърците са се избивали да бъдат хамали тогава, нали, да разтоварат, за да може да минат през кухнята и да вземат българското бяло салмурено сирене. Те сиренето не са, за тях това е голям деликатес. Това, което в момента наричат сирене фета, то всъщност е българско салмурено сирене. Да. Те никога не са произвеждали. Кой го няма от тяхната традиция? Те правят коза сирене. Та,
Тези хора, когато влязоха в Европейския съюз, за тях специално бяха създадени фондове. Те бяха първите, които се възползваха от така наречените кохезионни изравнителни фондове, които имаха за цел да издърпат държавата, която е назад, за да я докарат в сравнително общо европейско ниво. Това нещо после продължи, когато влязоха иберийските страни. 85-та година влязоха Испания и Португалия. Те също бяха след диктатури, само че франкиската и салазарската диктатура, те също бяха доста позакъсали. За тези три южноевропейски държави се създадоха специални политики. Тези специални политики обаче вече ги няма. Кохезионните фондове бяха затворени. Защото се каза, Европейския съюз вече изгради обща среда, от тук насетне вече ще се догонвате както можете. Обаче, няма как да сложиш, както сам ти каза, германския, примерно, животновът с българския животновът на една и съща нога. Нали? Това е все едно да сложиш човек, който примерно боксер свръхтежка категория да се бие с някоя категория перо. Един е 150 кг, другия е 50 кг. Ще го убие с един удар. Точно. Нищо, че и другия е много добър. Аз съм сигурен, че твоето масло е по-добро от немското. Само, че имаше възможност да го покажеш на българския примерно купувач, да може той да го усети. Няма как, защото човека като влезе вътре и като той гледа с портфела, естествено. И затова, между другото, и по този начин започнаха да извратиха включително и вкуса на нашия народ. И ако някога ние бяхме свикнали да ядем хубави храни, ядяхме една от най-хубавите храни в Европа, сега в момента ядем боклуци. И то чужди боклуци, което е най-отвратително. И това, само което трябва да се направи... Само за това не говори, защото да не ти говоря, че откакто бях, сам си кваса вече киселото мляко, защото не се яде. Ще говоря и то много ще говоря, защото трябва да се направят две неща. Първо, трябва да се предоговори членството на България в Европейския съюз. Ние имаме нужда от специална политика за нас. А ако това нещо не стане, България е умираща държава. Да. И ако няма специално отношение, ми като не ги интересуваме, защо трябва да ме интересуват те? Напускаме. И второто нещо, което е... За напускане искам да ти задам. Да, и второто нещо, което е специално внимание към българските предприемачи. Аз винаги съм призовал и пак ще използвам сега случая, за да призова хората, които ни гледат. Винаги, когато купувате, ако имате възможност да правите този избор, правете избор в полза на българското производство. Напълно, дори да е малко по-скъп. Второто нещо, което е, не купувайте от чуждите магазини. Kaufland, Billa, Lidl и всякакви други... Малкия български магазин. Само единствено българските магазини. Точно. Да, може и там да купувате чужда стока, но... Така поне парите остават в местния български търговец, а не отиват за да хранят немските пенсионери. Това нещо, ако ние успеем да го създадем, ако успеем да дадем стимули на българските предприемачи, аз съм сигурен, че те ще направят необходимото, за да може тогава вече действително ние да си върнем на това положение, което имахме до 89-та година, което се наричаше пълен хранителен суверенитет. Тоест, утре пада границата, утре падат, примерно да кажем, бариерите на границата, не може да се влиза, не може да се излиза извън България. Или се обявява военно положение. За нас няма никакво значение, защото ние можем да се изхраним. Сега, ако утре това нещо стане, след 20 дена България ще е глад. Мрели сме глад, да. Защото нямаме възможност да се изхраним. Ама те точно така ни държат. Ще останем на хляб и на някои други основни стоки. Всичко останало ще изчезне. Помниш, че 2015 година Ципарас беше министър-председател на Ципрас. С референдума. Направиха референдум. Народа каза не. И въпреки всичко го принудиха. Този уж непокорен премиер, да клекне и подписа. А защо го принудиха? Защото колкото да си непокорен, някога твоите предшественици са теглили заеми. И гърците имаха 300 милиарда евро дълг. И те казаха в името, ма това нещо ние няма да го признаем. Чакай малко сега. Как така ще стане тази работа, няма да я признаем. 300 милиарда. Изядохте ги и изпихте ги. Верно, държавата си разви. Гърция сега е една модерна европейска държава. Факт. Но това си има своята цена. И те почнаха да я плащат. И ще плащат, защото ти много на по-добре от мен знаеш. Всичко. Ами така трябва. Пристанища, летища, ресурси. Така трябва. Няма безплатен обяд. Мисля, че това нещо много повече на тебе ти е ясно, отколкото на мене. Така. Докато при нас каква е разликата? Там първо, има нас... и още една веришка. Извинявай, че те прекъсвам. И тя се казва евро. Да, да, така е. Слава защото... при нас това го няма, да. За сега, макар че много от тези компрадори искат да ни набутат и точно това така. Ще е окончателната загуба на като суверенитет. Като каза за Ципрас, че ме подсети, тогава Варуфакис, който беше неговия финансов министър, беше започнал да води разговори за излизане от еврозоната. И се оказа, че няма как, защото има начин за влизане, но няма начин за излизане. И като хотел Калифорния, което е между другото много показателно, защото примерно има механизъм за влизане в Европейския съюз, има и механизъм за излизане от Европейския съюз. Англичаните показаха как става това нещо.
Няма механизъм за излизане от еврозоната обаче. Което показва, че там, където падне банкерската хватка, вече няма мърдане. Mm-hmm. Ние имаме златния шанс, все още имаме нашата валута лев. Имаме втори златен шанс да не сме чак толкова силно задлъжнели. Да. Нали, сравнение с общите стандарти. Абе, много сме задлъжнели. Не, ние сме задлъжнели, много ясно е факт е, но на фона на всички останали и на фона на общите изисквания и на общите критерии, ние сме, кажем, добро положение. Не може да сравняваме с гърците. Те просто икономиката ни не е силна, да. И тук вече трябва да направим необходимото, за да можем да развием икономиката. Ако икономиката, ако на предприемачите им се даде възможност да се развиват, без да се налага да, да дават рекет на хората, които управляват държавата, без да се налага да се страхува за своя бизнес, дали няма да се появи утре някой олигарх, който да му каже, бе, ти знаеш, че имаш много хубав завод за коли, що не ми дадеш половината? Защото иначе ще вкарам затвора, ако не е тебе, то си на ти, примерно. Да, или имаш хубав хотел, или завод. Да, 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 то, да, да. Това да. Го гледахме последните няколко години. Гледаме го, да, от 30 години. В момента това нещо е основното, което спъва предприемача. Аз познавам хора, които съзнателно ми казват, ние не искаме да развиваме се, ма гледаме да се развиваме до едно ниво. Защото оттам насетне ще привлечем внимание и ще ни вземат бизнеса. Тоест, когато държавата ти е обладана от престъпна групировка, без значение дали престъпна групировка се казва ГЕРБ, дали се казва ДПС, дали се казва някакъв по друг начин, или се казва Главна прокуратура, или ДАНС, и полиция, и каквото се, защото те всичките са в едно общо змийско гнездо, няма как да очакваш да имаш нормална икономика. Е, дори в момента ние с тебе преди имаш началото на предаването... Имаш и още един проблем. Кой? Ми, всъщност нямаш български банки. Които... Чакай, има няколко. Не, има защото няколко, за съвременната икономика без кредит трудно върви. И като погледнеш, всички български банки бяха приватизирани. Колко са ни българските банки в момента? Без да ги споменаваме, да не правим реклама, ама... Три май. Може би са три и там не е ясно... Не е ясна собствеността в едната от тях, ми се струва, да. Значи три да ги кажем, три. Да, от банките, ама, които прият в България. За да... реализираш такава програма, ти трябва да имаш първо национална банка. Имаш. И имаш. Трябва да имаш и търговски банки, които да се занимават. Имаш БНБ, слава богу. Имаш и Българска банка за развитие, която между другото някак се така седеше на тихо и кротко. БНБ с тая политика, дето допусна грабежа на една цяла банка. Както и не знам говорихме, колко предприятия. Преди малко. Институциите са институции, хората са в тях. Ако утре някой, който разсъждава като нас, застане начало на БНБ, друга ще бъде политиката. Също нещо ще зависи, също нещо ще бъде и за, и за ББР, Българската банка за развитие. Тоест, ние там, имаме... Чудо е. Ние, да, в момента, така, факт. Ние имаме възможност обаче, ако решим да... Защото аз знам и познавам такива, знам, че има такива хора и познавам такива хора в нашето общество, които знаят как и по какъв начин да провеждат такива политики, защото аз не съм финансист. Но, примерно, ти си. И смятам, че ти си един от хората, които могат да направят това. А ако ти и хората като теб имате възможност... Та работа се прави с екип. Трябва да имаш именно сериозни това екипи. Сам това една, казвам, една лястовица един човек пролет почва, не прави. Един човек почва бунта, а вече възстанието се печели отново. Когато имаме такива хора, събрани на едно място с екип, които знаят какво искат да постигнат и разполагат с пълната подкрепа на държавата зад гърба си, няма невъзможни неща за тях. Съгласен съм. И най-важното нещо, което е, когато възстановим доверието на хората, на българските граждани в държавата и в държавните институции, когато те почват да усещат държавата като своя опора, а не като свой враг, от който да чакат удари, глоби, проверки, инспекции и всички останали неща, тогава вече ние ще можем да дадем такъв ръст на икономиката, че аз съм голям оптимист, между другото. Ние да не забравяме, че разполагаме с един огромен потенциал зад граница в чужбина, който сега в момента с безумните мерки, които се налагат от цял свят, нали, тези покрай коронабесието. Точно това исках да... Ние хипотетично можем в рамките на, примерно да кажем, година, година и половина да се здобием отново с 1,5 милиона два поне българи, които да се върнат обратно в нашата страна. Аз познавам такива хора, които се върнаха тук, защото започнаха да заплашват децата им с принудителна вакцинация, задължителна вакцинация за тях самите. То не, че и тук това нещо не се в момента опитва да се прокарва, но тук имаме един голям шанс. Шансът, че в крайна сметка, нашето общество, аз го слушах преди няколко дена от един чущ репортер, журналист, който беше дошъл тук да прави отразяване на нещо, на събитията в България. Той казва, за вашето общество е някакси имунизирано, вика, от влиянието на властта. Може би защото, вика, вас години наред сте ви лъгали по времето на комунизма и вие не вярвате в момента на управляващи. Докато при нас всяко нещо, което се каже, се приема за чиста монета. Вика, на нас каквото ни се каже това, вика, при нас съпротивата е в пъти по-малко, отколкото при вас.
по соцвреме се знаеше, че това, което е по телевизия във вестниците, това е пропаганда. Истината беше друга, доста различна. По-различна. Хората се правеха, че вярват. Това е в момента същата, абсолютно същата ситуация в момента. И това е нашия, пак казвам, златен шанс. Но това, което казваш на тема Запад, те наистина от духовен живот са забравили да мислят критично. И са станали като овце. Понеже историята винаги после се повтаря... После българите били глупави, че не искат да се вакцинират. По подобен начин оказва пада... се, че всъщност май, защото са умни. Точно така е, да. По подобен начин пада и Римската империя. Всъщност Римската империя е създадена от железни мъже, които са били изключително дисциплинирани, хора, които са поставили дълга и честа над всичко, хора, които са жертвали живота на децата си, на жените си, дори ако се наложи в името на интереса на Рим. В един момент, няколко столетия по-късно, техните изродени потомци не знаят как да държат меча. И в резултат на това, макар че имат едно прекрасно общество, което има всички удобства, от краен хедонизъм стигат до там, че всъщност една малка орда варвари започва да ги унищожава. И в момента това се случва и на Запад. Тържеството на варварите. Знаеш ли една интересна статистика? Че състава на Римския сенат в началото се е сменял често в рамките на 30-40%. Знаеш ли защо? Защото сенаторите са били в битките. Да, да, да. Докато сега, както виждаш, така наречените европейски в кавички лидери, те деца нямат, но ни говорят за светло бъдеще. Така, как ще ми говориш за бъдеще, след като не си отгледал едно дете, да не говорим за внуци? Защото при внуците почваш да усещаш какво е грижа за бъдещето. Ето, тук стигаме до момента, в който аз преди малко ти казах и ти повдигнал задачено вежди, че ние можем да поведем една тенденция за обновяване на Европа, защото там при тях няма естествени лидери. Там при тях има едни, имат едни правила такива на бюрократично израстване. Примерно този, който наследи Ангела Меркел на поста, председател на ХДС в Германия, Армин Лашет, човек, който е изкарал цялата си кариера в партийната администрация. Този човек никога нищо не е работил. И е един човек, който просто е на този пост, защото му е дошъл реда. Съветския съюз по времето, когато започна да се разпада огромната му машина, беше стигнал до една такава ситуация, в която начало на държавата изведнъж се оказа един човек като Константин Черненко, който цял живот се е занимавал с деловодството на партията. И след това и един Горбачов. Един Горбачов, който пък го доуби тотално. Да, полуграмотен, между другото, човек. Който и до днешен пише с правописни грешки. И така, и стигаме до една такава ситуация, че грешките на източната система в момента се повтарят в западната система. И затова аз го казах, пак ще го повторя. Историята винаги се повтаря. Понякога се повтаря като фарс, друг път се повтаря като трагедия, но винаги се повтаря. Антон Дончев има един прекрасен роман, който може би е един от най-добрите в българската литература, сказание за Хана Спарух, княз Слав и жреца Терес. И там вътре има един момент, където Хана Спарух говори с жрицата на българите Акага, защото бягат от хазарите и тя му казва: сега тази година ще тръгнеш, ще минеш по Днепър. И след това хазарите ще те подгонят и няма да мога да си. Той казва: защо? Аз ще мина по Днепър, той ще е заледен. Тя му казва: да, но 10 дни след като минеш ти, ще духне топъл южен вятър, ледовете ще се разтопят и реката ще се освободи. Той казва: ти откъде знаеш? Тя му казва: времето е доста старо, то е изморено, не обича да ходи по нови пътеки. Мине си, не мине, известен кръг от години и то се повтаря хода. И тези неща ние сме ги записвали, сега разбира се, това е мъдростта на писателя Антон Дончев, но като се замислиш, тя го казва това нещо за такива, нали, климатични цикли, което между другото до голяма степен също е вярно. Защото и в историята на както се казва, на планетата ни има такива цикли на заледяване, след това има затопляне обратно. Тя е тази една дълга тема. Да, това е друга тема, да не е намесен. Но мисълта ми е друга. Винаги се повтарят историческите събития. И в нашата история, специално това, което пък ние трябва да знаем и което аз искам да кажа на хората, които ни гледат в момента. Винаги в нашата история се редували за наше щастие, за наше съжаление, ама в случая може би и за наше щастие. Ние нямаме една постоянна линия на развитие. Да кажем, постоянно нагоре и постоянно надолу. При нас е бурен възход, брутално падение. Бурен възход, брутално падение. И сега няма да влизам в детали да ти обяснявам, но винаги при нас ситуация е така: след силен цар, слаб цар. Силен цар, слаб цар. Силен цар, слаб цар. Ти само и моменти, в които проблеми имаш. Имаш чужди фондации. Имаш Европейския съюз. Между другото, ние като говорихме, Европейския съюз е една
корпоративна, един корпоративен договор. Независимо какво ни обясняват. И сега изведнъж имаме и коронобесието с цялото това безумие. И ти казваш, че ние може да възродим България. Няма друг избор. Да, не, другата алтернатива е да загинем. Но... Пак ще дам пример, извинявай, че те прекъсвам. Това не е националната кауза, това искам да питам. По време на втората стона... Как ще я формулираш така, че да... хората да повярват и да тръгнат? Не по време на втората столна война, по време на първата столна война, в битката при Вердюн, която продължава 5 месеца, французите вече са на ръба на изтощението. Тогава германците действат на следния принцип. Ние даваме 3 жертви за 5, т.е. 3 немски войници жертви за 5 френски, така ще ги изтощим и ще ги пречупим. Накрая, когато вече французите са почти на ръба, техният командваш, който е Фош, когато го питат какво е състоянието, той казва, състоянието е плачевно, разбира се. Нямаме никакви резерви, свършиха ни амунициите, така че единственото, което ни остава, е да атакуваме и да победя. И той атакува и побеждава. Ето това е нашата национална кауза в момента. България да бъде независима, свободна, обединена и благоденстваща държава. Тези 4 неща, които са ги искали българските възрожденци през епохата на българско възраждане. Това е нашата национална кауза. Ние нямаме друга национална кауза. Свобода, независимост, обединение, да не забравяме, че имаме втора българска държава на Балканите, и благоденствие, защото един благоденстващ народ, един сит народ, един, айде да не казвам богат народ, но един задоволил своите основни, както се казва, битови нужди народ, този народ може вече да бъде ръководен, защото и от него може да направиш чудеса, защото народът не е нито добър, нито лош. Народът е една маса, от която излизат най-различни неща. Може да излезе нещо много хубаво, може да излезе нещо много лошо. Друг е въпросът, кой застава начело. Ако начело на нашия народ застанат хора, които излизат от най-лошите среди на българския народ, нищо хубаво не чака България, обратното. И тук вече е битката на водачите, на нас, които претендираме, че сме различни от останалите. В тази битка ние се борим за сърцата и душите на всички българи. Нямаме друг избор. Трябва да спечелим и след това трябва да направим така, че да покажем на хората, че не всички са маскари, както преди малко споменахме. Да им покажем, че действително България може да върви напред, да им покажем, че има бъдеще, да ги накараме да се чувстват горди с това, че са българи. Защото и да не се чувстваме горди, и да се чувстваме горди, пак ще се останем българи. Така че ако може, айде да се чувстваме горди. Сличен пример. Да. Казваш как? Сличен пример. Да. Раздаваш се, правиш необходимото, да кажа, събираш хора как качествени, да даваш им пълна свобода. Само колко... Първо, колко ни е богата страната, като природни дадености. Да, така. Колко ни е богата историята. Какви богатства са останали от народите преди нас. Кой го има това? Аз съм обикалял по света. И само музеите на големите империи могат да съперничат на нашите. Е, да, но те съперничат, защото са по-ограбили от тук от там. Точно за това. По широкия свят. Точно за това, но да не имаше една частна колекция, която я разграбиха. Така се случи, че... Уше в музея в София, но уш. Но така се случи, че една западна шефка на най-големия австрийски музей на Белведер беше в България и така се случи, че видя тая сбирка пред очите ми. Увисна и ченето. Тя каза, ама това го няма никъде. И тази сбирка, една шепа бандити, и откраднах. Надявам се да има възмездие за тях. Добре, ами... Първо възмездие, след това възраждане. Оттам трябва да почнем. Ми пожелавам ти победа тогава. Да се пожелавам за всички нас. Ние не водим борба за нас самите. Аз ако исках, между другото, да стана някакъв някъде, до сега можеше министър да бъда министър. И то, както се казва, не в само едно правителство. Можеше да бъда депутат, евродепутат. Но на мен целта ми, тия деца се продават. Но на мен целта ми не е станаха да... бързо богати, да, еднодневки. На мен целта ми не е да успея да получа визитка, на която пише министър или нещо друго. Аз искам да управлявам цялата държава, защото това, което искам да постигна, няма как да стане с компромис. Това, което искам да постигна аз, означава преосноваване на българската държава.
пълно преосновано. На нас не е нужна нова българска държава, нова българска република, ако щеш, както французите. Те имат 5 републики в своята история. Да. На нас това ни е втората република сега. Мисля, че тази втора република вече времето изтече. Трябва да преосновем българска държава, защото просто нямаме друг избор. Това, което аз искам да постигна, няма как да го постигна с сегашните институции, с хората, които са вътре в тях. На нас ни е нужна абсолютно нова основа, на която да работим, нова политическа система, нов обществен договор, дори ако щеш. Така че затова нямам намерение да правя компромиси, защото просто нямам друг избор. Ако направя компромис, компромисът е пътя към провала. И между другото, такива преди мене, които са говорили до някаква степен подобни на мен неща, както се казва, историята помни бол последните 32 години. Много. И точно и заради това ми е доста трудно, защото аз като отида и като почна да говоря, те казват, ама преди тебе говореше този, пък преди него да, този, да, пък после онзи, преди това онзи и така. Много е трудно да убедиш хората. Много говори такива думи. Но нямаме друг избор. И да ти пожелава успех или... и благодаря за времето.